Жълтъците се отделят от белтъците. Смесват се с захарта и настърганата лимонова кора и се готвят на водна баня до сгъстяване. При постоянно бъркане се налива рома. Готовият сос се оставя да се охлади. Плодовете се измиват, почистват се, нарязват се на купчета и се поръсват с ваниловата захар. Разбъркват се, разпределят се в чаши и се заливат с охладения крем. Гарнира се с бисквитите и листенца ментъл.